Времето днеска е наистина уникално и това е причината да съм в лятната ни къща, където ще изкараме през уикенда. Аз съм тук от петък, а пък семейството ще дойде в събота. Аз съм отишъл един ден по-рано и ето как започва моята сутрешна рутина, или както се казва. В началото пия вода, гледам чашата колкото може по-голяма, тъй като така и не можах да се науча да пия много вода през тези месеци. Лекарите ми казват, че трябва минимум 2 литра вода да изпивам на ден, което аз не мога да постигна. И защо е важно това? Защото водата изхвърля вредни неща от тялото. Аз в момента имам доста вредни неща в тялото и полезни, разбира се, но примерно ето тежките лекарства се пият по 2 пъти на ден, добавки се пият по 2-3 пъти на ден и очевидно се натрупват неща, които организма трябва да изхвърля. Затова водата е изключително важна. Аз пия изворна вода, защото ми е по-вкусна. След което закусвам. Направил съм си от вчера, един къде е. Това е кисело мляко, а под него се крие доста солидна порция мюсли. Аз така му викам. То се е втвърдило. Ако се е втвърдило много, понеже съм го сложил вчера, ще му сложим малко вода. Ще го разбъркам хубаво. И надявам се да стане годно за ядене. И след като завърши тази процедура, пиене на вода, взимане на лекарства и веднага след това закуската, днес закуската е мюсли, аз отправям към нещо, което чакам от вчера преди да си легна. И което е в известни нарушения с правилата за хранене след инсулт. И това е турското кафе.